Здравейте, с новините по света и у нас. Все още има селища без електричество в страната след проливните дъждове и снеговалежи. И тази нощ в София аварийните екипи продължават отводняването на засегнати дворове и приземни етажи в район Нови Искър. В момента градският транспорт в столицата се движи навсякъде по обичайните си маршрути. Заради придошлите реки на много места пътищата са затворени. Затворен е пътят Гоце Делчев до Спад, както и Хаджидимово Блацка. Река Места подкопа основите на пътя за Гоце Делчев, а това доведе до нови ограничения по пътя Банско-Гоце Делчев. Заради преливане на река Велека остават затворени и Царево-Резово, както и пътят Средец-Бургас. Не може да се преминава и през прохода Петрохан. Първата имунизация с ваксината срещу COVID-19, произведена от Модерна, ще бъде направена в болница Майчин дом в София днес. Пратка от ваксините на Модерна с 2400 дози пристигна вчера у нас. Всички дози ще бъдат разпределени в София. До края на месеца се очакват още 4000. У нас до сега са се вакцинирали 17 038 души, всичките от първият етап на вакцинационния план, който обхваща медицински работници, фармацевти и стоматолози. Над 240 000 души са тези, които могат да се имунизират на този етап. В момента се подготвят списъците за втория етап. Той е насочен към социални работници, хората в домовете за възрастни и учителите. Новите случаи на коронавирус у нас са 535 при направени 7570 теста. Това означава, че положителните проби са 7% от всички изследвани. С PCR са установени 341 от инфектираните, а 194 с бърз антигенен тест. Намалява броят на пациентите, които се лекуват в болница. 3681, 348 от тях са в интензивни отделения. Излекувани са 3094 души, 70 са починали. През последното денонощие са вакцинирани още 1258 души. Международните акценти в емисията. Доналд Тръмп стана първият президент в американската история, подложен на процедура по импичмент два пъти. С 232 гласа за и 197 против, Камарата на представителите в Конгреса подкрепи импичмент. Инициативата по импичмент. Тръмп е обвинен в подстрекаване към метеж по време на събитията в Капитолия миналата сряда. Тогава негови привърженици нахлуха в сградата на Конгреса, по време на сблъсъците загинаха петима души. Започването на процедура по отстраняване от длъжност на президента беше подкрепено и от 10 негови съпартийци. По време на импичмента през 2019 нито един републиканец не гласува за. Председателката на долната камара Нанси Пелоси подписа обвинителния акт и заяви, че Доналд Тръмп е опасен за страната и трябва да бъде отстранен от поста си. Не е известно кога документът ще бъде внесен в Сената. Оттам обаче заявиха, че дори да получат обвинителния акт, няма да започнат процес срещу Тръмп преди Джо Байден да встъпи в длъжност на 20 януари. Междувременно в профила на Белия дом беше публикувано обращение на Доналд Тръмп, в което той призовава всички американци да се въздържат от насилие и нарушаване на закона. И още политика, правителствена криза в Италия. Матео Ренци оттегли подкрепата си от правителството на Джузепе Конте. Бившият премиер и настоящ лидер на Италия Вива, малкият коалиционен партньор, обяви, че изтегля своите министри от кабинета. Оставки подадоха министърките на земеделието и на семейните въпроси. Повод за напрежението в крехката управляваща коалиция е националния план за икономическо възстановяване на страната след пандемията. Ренци е против сега одобрения бюджет, но и допълва, че би подкрепил друго предложение, а също и друг състав на правителството, включително отново с Конте като премиер. Протести и арести в Брюксел. Около 500 демонстранти се събраха тази нощ в белгийската столица след смъртта по време на арест на 23-годишен младеж. Напрежението по време на шествието, което първоначално започна като мирно бдение, се покачи и се стигна до сблъсъци между протестиращите и полицията. Демонстрантите са започнали да чупят витрини на магазини, има и подпалени автомобили. Арестът на починалия младеж е станал в събота, като според белгийски медии, само час след задържането му е констатирана неговата смърт.
В момента тече разследването, което да изяснява при какви обстоятелства е починал и дали става дума за полицейско насилие. Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А да очакваме ли още по-значително понижение на температурите, ще ни кажа сега Павлета Терзийска. Добро утро! Да, добро утро! Наистина в края на седмицата температурите още ще се понижат на места и до минус 10, минус 12 градуса, но това ще са сутрешните температури, въпреки че и дневните ще се задържат под нулата. Подробностите следват сега в прогнозата.